Здравейте хора, здравейте и добре дошли в ново видео на Smart Review. Както винаги, аз съм Дидо и за днеска имаме да отворим, да си поговорим и да разгледаме Lenovo IdeaPad 5. 15,6 инчовия лаптоп на Lenovo, който идва в един невероятен алуминиев корпус. Просто съм влюбен в този лаптоп, разглеждах го около една седмица, тествах някакви игри на него, тествах програмки. Първо да кажа, че този лаптоп не е предназначен за игри, този лаптоп е точно обратното, предназначен за студенти, предназначен е за хора, които работят, имат нужда от лек и лесно преносим лаптоп. Тежи е 2 кг и 660 грама, което е чудесно. Но стига съм ви говорил, след малко ще изговорим всичките нужни неща, които трябва да знаете за този лаптоп, за IPS панела му и за всичко най-важно. Но преди това да пристъпим към анбоксинга и да видим какво получаваме в кутията на Lenovo. Да видим какво се крие вътре. Оп, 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 оп. Изпопадаха някакви неща, сега ще ги видим. Са ръководство за безопасност и гаранция. И сетъп гайд. Две неща, които никога не чета лично аз, но който иска, има тази възможност. Продължаваме с самото разопаковане. Виждате го още при отварянето, този невероятен алуминиев цвят, който така ме впечатли и мен. Оп. Много ми харесва, че изцяло изчистен, има само едно малко лого на Lenovo. Допринася много за дизайна на този продукт. Другото нещо, което супер много ми харесва е подсветката и клавиатурата, но за нея ще си поговорим, когато дойде време. Какво друго идва в комплекта на лаптопа? Едната част от зарядното. И намираме втората част от зарядното, която забележете, че е с USB-C. Което е много готино, не е старите жакове работи. А същия жак, в който се зарежда, може да се използва и за други неща. Зарядното е 65 Вт, което е страхотно, зарежда доста бързо батерията и ви позволява да сте безжични, възможно най-дълго време, понеже аз като имам лаптоп обичам да се седна, да се опъна на дивана и да го държа в краката, например. На това зарежда на време. 65 Вт е страхотно. Всичко е предназначено за лесна транспортация на лаптопа. Като цяло това е всичко, което ще намерим в кутията. Няма друго, така че да седаме и да се поговорим. Почваме от дизайна на лаптопа. Корпусът е изграден от анодизиран алуминий и допринася за неговия така приятен външен вид. Изглежда доста класи, ако мога да го река. Такъв по-скоро шикозен. Много ми харесва как изглежда. Не е обичайната пластмаса за лаптопи, което допринася много. С един малък негатив, понеже матиран, остава доста отпечатъци, така че ако имате по-потни ръце, като моите, примерно, ако докосвате корпуса, се вижда доста повече, но за секунди изчезват, което е много яко. Пък това не мога да го разбера. Как остават отпечатъци и после изчезват. Продължаваме от тази страна, имаме отново този алуминий. Целият корпус е изграден от този тип материал и виждате колко просто е красив. Лично на мен ми харесва супер много. Когато е по-тъмно, изглежда самия корпус по-тъмен, защото фактически той е сребрист на цвят и отразява светлината, така че ако е по-тъмно, изглежда и самия лаптоп по-тъмен. Ето го и отдолу. Имаме тази голяма решетка, която е предназначена за въздуха, който охлажда електрониките и за вентилаторчета на моите да засмукват. Честно ви кажа, доста приятен външен вид. Друго, което ми харесва на лаптопа и на дизайна му, че е страшно тънък, което допринася отново за по-лесна преносимост. Тъчпада му е страшно голям, за разлика от някои други лаптопи, но е леко изместен в ляво. Причината тъчпада да е изнесен малко по-в ляво е защото имаме numpad, за който аз съм благодарен, понеже съм фен на numpad-овете и ако този лаптоп ви е за работа или за учене, съм сигурен, че много от вас имат нужда от този numpad да използват тези цифри. Клавиатурата също така, като сме тръгнали да говорим за нея, е с подсветка, което е супер. Можете на тъмно да се виждате клавишите, много лесно, ако не ги знаете къде са, ще ви светят, че виждате. Самите клавиши са много приятни за чатене и за писане на документи, защото имат много кратък actuation point, се казва на английски, на български не мога да сетя думата в момента, но при най-малкото натискче и директно става контакта с самата платка отдолу, което е чудесно и също така е много тиха. Много е тиха. Няма кликове, няма нищо. Тъчпада също е сравнително тих. И една друга голяма функция, която има този лаптоп е Power бутона. Също така е и пръстов отпечатък, с който можете да се отключвате лаптопа и да не се занимавате да пишете пароли.
просто слагате пръста и той се отключва автоматично. Дисплея на лаптопа е Full HD, което означава 1920 на 1080 IPS панел, което е IPS панела, е чудесно да имате такъв панел, защото има доста по-добри цветове от тен матриците. Също така дисплея е матов, който намаля от блясъците, когато гледате от различни ъгли. Искам да ви кажа, че го тествах от доста ъгли да гледам филм. Като цяло, нали, някакъв път може да съберете два на три на човека нещо, студенти да един да гледат аз на други от другата. Честно ви кажа, доста добре се справяше с гледането отстрани. Дисплея има 300 нита яркост, което е невероятно много, между другото, за лаптоп. И това също допринася за по-хубави цветове, по-добро гледане на много светло, защото когато е много светло, някакъв път, нали, знаете, не се виждат хубаво цветовете, но този лаптоп нямаше абсолютно никакви проблеми да се ползва през деня. Процесорът е от най-ново поколение Intel i3, който може да достигне невероятна производителност 4.1 GHz, което за лаптоп е просто зашеметяващо, така че бях доста впечатлен, когато пуснах няколко бенчмарка и го тествах. Идва с 8 GB RAM, което е доста добре за това, което е все пак, както ви казах, лаптоп е в по-ниския ценови диапазон и 8 GB са напълно достатъчни за един работен или студентски лаптоп. Но за сметка на това идва с невероятно голямо SSD, няма хард диск, има SSD, който е 512 гигабайта SSD, който ви е просто предостатъчно за всяко едно нещо, което имате нужда. Сега, разбира се, няма да почнем да го пълним с филми или с каквото е да било. В днешното време можете просто да си стримвате и да си гледате онлайн всякакви видеа и филми, което е чудесно, но 512 гигабайта, дори може да свалите някой голяма игра. Видеокарта е вградена, което, нали, както казах, не е геймърски лаптоп. Лаптоп за играе, но искам да ви кажа, че имаше определени игри, които вървяха доста добре и някои, които не вървяха толкова добре, но няма как най-ново поколение игри да вървят на такъв тип лаптоп, но има някои по-малки игрички, които със сигурност биха вървяли без проблем. Тук искам да си поговорим за едно друго нещо, свързано с дизайна на този лаптоп и едно много умно нещо според мен, в което аз бях доста впечатлен, и това е камерата на лаптопа, която е 720 пиксела. Както винаги казах, този лаптоп е предназначен за работа и конферентни разговори, и онлайн обучение, и знаете в какви светове живеем, не се знае кога пак трябва да сме вкъщи, да се гледаме по камери. 720 пикселова камера, която има ето тук едно нотче. Едно малко нотче, което като го натиснем и блокира камерата, така че може да сте спокойни, че никой няма да влезе и да ви шпионира, защото знаете за тези мимове и други забавни неща, където, нали, някой ме шпионира, но майтапа на страна, когато ни ползвате камерата, винаги го правете, защото случва ли са такива неща, това е по-наистина. Лаптопа има 2 ватови спикъра, които са разположени в горната част на корпуса. Виждате тази голямата колона, която между другото допринесеше за доста добър звук и бях доста доволен, когато гледах двата филма, на които тествах лаптопа. Както казах по-рано, лаптопа се зарежда посредством USB-C и има технология за бързо зареждане, която зарежда лаптопа за 0 време. Сега го бях изтощил напълно и вече е на 10%, а преди няма и 5 минути включих лаптопа. Също така, този същия джак се ползва и за ако искате да използвате външен монитор, в който можете вие да вземете HDMI към USB-C и да го свържете към лаптоп, ако искате втори монитор. Много важно за този лаптоп е, че идва с четец за карти, което е чудесно като човек за мен, който ползва супер много камери, ползва най-различни неща. Има четец за карти вграден. От дясната страна на лаптопа може да намерим 2 USB 3.2 и четец за карти, както казах. А от лявата страна ще намерим USB-C, който може да се ползва, както казах, за много неща. Ще намерим още един HDMI и също така 3,5 мм жак, който е двоен жак за микрофон и слушалка външни, ако искате да сложите такива. Тук искам да споделя някои други неща за продукта. Лаптопът идва с Windows 11 Home Edition, което си е бонус. Както винаги, хора, повече информация може да намерите в линка в описанието. Надявам се това Smart Review да ви е харесало и да сте се забавлявали с него и да се научим нещо ново за продукта. Аз бях Дидо Ди, ще се видим в следващото такова ревю. Чао и до нови срещи!